Момент да напомним, че в днешния двубой системата ВАР няма да действа, няма да бъде на разположение на съдийската група, така че решенията на терена ще бъдат и окончателни. Насочваме се към стартовите състави на двата отбора. За състава на домакините Николай Панайотов залага на позната с Арда. Освен Даниел Наумов, пред него Стив Фуртадо, Елитон Джордж, заедно с Емил Вячки и Симеон Василев. Пред тях ще действат Неделко Пищевич и Емил Ценов, капитанът Ивайло Чочев с по-свободен.